Здравейте на всички! Искам да ви споделя информация, свързана с новата ми книга, която се нарича "Свещените закони на духа. Възпитание за деца. Разрешаване на проблеми при възрастни и деца". Това е моята книга. Аз съм психолог и съм завършила магистратура психология и психопатология на развитието. Искам да ви споделя информация от съдържанието на моята книга. Какво е висш аз, его и безусловна любов, духовна еволюция, как да направите родословно дърво, инструкция стъпка по стъпка, какво означава да имаш хармонични взаимоотношения с някой в семейството и извън семейството, съществува ли карма, как емоциите влияят на здравето на човека, какви са механизмите за преработка на кармата, какво представлява кармата, как да се освободим от наследствени родови програми, които сме наследили от наши роднини, които са участвали във войни. Какви последствия може да има върху рода раждането на дете, което е изоставено в дом за сираци, как да се освободим от родови програми за отнета идентичност и отнето право на свободен избор. Какви могат да бъдат последствията, ако сте изоставили дете в дом за сираци, как душата на абортираното дете да получи покой, какви могат да бъдат кармичните причини, ако една майка не желае своето дете, което е родила, закон за привличането, закон за баланса и равновесието, каква е причината една жена да срещне мъж, който я напада физически или психически, закон за даването и получаването, закон защо човек не се уважава и се напада и се пренебрегва и се упреква. Закон за благодарността, агресивният родител и агресията при децата, как да се справим в тази ситуация, ниската самооценка при децата, как да помогнем на децата, които не искат да ходят на детска градина, да се адаптират към новата среда, тръшкането при децата, как се отразява разглеждането при децата в бъдеще време и как да го предотвратим, техники за справяне с емоцията гняв и саморегулация при децата, стрес, как да се справим с емоцията стрес, която преживяват възрастните и децата, какво се случва, когато крещим на децата си, как да предотвратим тази ситуация и да се справим с проблема. Как да помогнем на децата, които не искат да ходят на училище, как да помогнем на децата, които не искат да учат, как да се справим с депресията при възрастните и децата, техники за балансиране, какво представлява стресът и как да се балансираме през деня, какво е ленност и мързел, как изтича енергията на човека, какво означава човек да управлява своят енергиен ресурс, какво означава мисия в живота, как да я усетим, какво означава любов към себе си, какво означава енергиен баланс, какъв е замисълът на семейството, каква е връзката между човека и природата и как се нарушава тя, каква е ролята и отговорността на човека към себе си, каква е ролята на човека към себе си и останалите живи същества, как да се защитим, когато около нас има токсичен човек или се намираме в такава връзка, какво е шесто чувство, какво е нискочестотен дух, как можем да изчистим присъствието на нискочестотен дух от тялото си или къщата си, кои са архангелите, как може да ни е полезен архангел Рафаил, как може да ни е полезен архангел Михаил, как могат архангелите да идват при нас, идват ли когато ги помолим, как да се справи едно дете или възрастен човек, който е преживял или наблюдавал агресия от неговият родител. Ползването на духовни практики поддържа баланса, било то вътрешен или външен, тъй като не се ползват тези практики, душата и тялото се замърсяват, докато не се погрижат хората за душите и телата си да са чисти като храм, защото Бог живее във всеки един от тях. Те няма как да са в баланс със себе си, природата, семейството си или извън него. Така и новите деца, които се раждат, няма да знаят, няма да имат пример от нас възрастните, как да живеят самите те в хармония и във връзка с останалите. Децата няма да знаят законите на Вселената и законите в природата и че всяка тяхна емоция, която е отрицателна, създава болест. Изборът, който прави всеки, много внимателно да се прави, защото се отразява както на него самия, така и на останалите.
Всички ние сме един божествен организъм. Трябва да научим децата си на морал и духовни ценности от малки, за да знаят духовните закони и правила. Те ще им служат като пътеводител в света, който да им носи светлина. Трябва да осъзнават, че не е правилно да живеят само единствено за себе си, че съществуват и други хора. Както детето има душа, така и другите хора имат души, а ние като души сме създадени от Господ и сме едно цяло. Всички произлизаме от Господ, който е наш Творец, всички сме братя и сестри, затова трябва да осъзнаем, че каквото причиним на другия, например вреда, злина, добро, причиняваме го на себе си. Това са лошата и благата карма. Трябва да осъзнаем, че продължим ли да живеем само за себе си, без да осъзнаваме какво причиняваме на хората, животните, растенията и планетата. Това е лош пример, който даваме на бъдещите поколения. Всичко това ще доведе до крах на тази цивилизация. Който желая да закупи моята книга, може да ми пише на моят имейл или на моят фейсбук. Аз ще поставя линк към моят фейсбук и моят имейл под формата на коментар под моят клип, и който желая да закупи книгата ми, може да ме изпратя чрез Секонд или Спиди.